Това е втора част. Играем страшната игра с клоуна в Лунапарк. Да. Миналото видео завърши тук при тази стълба и сега трябва да разберем. Да, и аз умех веднъж по тревата, ма гледайте другото видео. Ако не сте го гледали, се върнете. Децата са отвора. Майко мила, Господ да ме пази. Майко мила, вратата се затвори. Буквално Аз умрях. умря и аз умря. Явно не можем да прескачаме тиранта. Виж, има един шаг. И наш по тревата е като да бъде. Чакай, Ти научихме шаг. Тя го научи. Айде бе. Тя ще почне. Ако знаете ли в предишното видео, коя игра ще играем, сигурна съм, но аз сега ще ви кажа. Poppy Playtime. Хора, сега гледайте. Сега ей тук, като прескочите оградата, ще почне да ви гони страшен клон и вие трябва да се качите на кабинката. И това да е твоя кабинка. Тази. Но отстрехме, давай ти първи, после аз. Гони ли ме? Не. Ето го. Не гледам. Да, сега. Ето тук ще излезе сега. Бързо, бягай. Това не беше страшно. Аз се въртя тук, докато чакам Бояна да се дойде Бо. Скачи. Много ме страх за набив. Това на коя кабинка? Аз се качих на жълтата. Ами аз скачих горе. Кажи си ми, нищо бая сега ще идва. А после тук ще те гони ли? Не. Но сега къде те скача бе? Ето я Бо! Виждам ли сега с момента? Да, виждаш се. Чакам. Така? А пак по някое време пак ли ще те такова? Не. Значи само един път. Да, хора ще намерим по-страшна игра. Няма да играем, ще играем Poppy Playtime или... Аз падна. Сега ще ви кажа другата игра, която може да играем. Започва с Б и се повтаря тази дума два пъти. И завършва на Н. И по средата има глас. В следващото видео ще ви кажем. Да. Всъщност ще играем тази, която сега говорихме. С Бо, хайде. Чакай. Просто скачаш. Пак паднеш. Хора, гледайте сега как се прави. Чакайте ме, хора, да ви покажа как се прави обито. От тук и се кълдава. Така. Ако сега умра, ще си шибна един шамар. Ма сериозно ви казвам. Дали можете да чуете лесницата. Айде! Но все пак ще се шибна. Едно, две, три. Ау. Хора, това заболя. Буквалното не се чу толкова. То не се чу, но беше силно, защото аз го ударих с дланта. Много ме на тези звуци на балони. Добре, сега се качваме по това. Хора, винаги съм искала да се качваме такова. Готова ли си? Какво е това? Качвай се и ти си. Бързо, качвай се. Бързо. Качи ли се? Да. И сега това ни забива долу в земята. Момент, това не ме забива. Вече аз почвам. Знаете, че ще намеря, защото да се дам. Това е също. Искам пак да се кача. Не може. Сега сме в подземията. Тук за жалост няма такова.
Умрях. Аз съм жива. Хорица. И аз умрях. Чакай ми, Хорица. Аз умрях. Хорица. Виж как. Следващите видеа мисля да ви кръстя портокалчета. Да, Хайде, портокалчета, скевем. Опак умрях. Виж как се прави. Оп. Не искам да виждам, искам да си го направя. Това се бъде. Успях! Сега ме чакаш, мен аз не успях. Хора, сега Бояна ще ви снима аз как се пробвам на тези. Ду. Не се провали. Тичай! А това ще ми откъсне главата. Да. Защото го направих, ако щеше да е забавен, но не е. Ами, сега е Чрез възпетка. Сега избягаш между тях да не те блъснат. Мен ме блъснаха и умрях. Yes. Но. Челите. Не ме блъснаха, жива съм. Добре. Сега портокалчета мен ме блъснаха. Мен не портокалчета. Хора, аз преди няколко години имах YouTube канал, защото едно момче буквално ме гонеше и го заплаших, като ще го заснема и го качих. Обаче се изтрих видите, защото беше скучно. Мен не ме блъсна. Не блъснаха портокалчета. Портокалчета, аз оцелях. Сега портокалчета, тя трябва да ме чака. Аз ще снимам как се преваляш. Как те блъсна по главата. Как те блъсна по главата. Хора, ако някой ми каже, че имам кринжев смях, не ми време. Беше кринж. Виж, аз като го таковам, виж, че ми излиза едно бяло нещо. Да. Това означава, че хората виждат къде сме. Хора, след една минута това клипче ще трябва да свърши. Очаквайте. Чакайте ме само и аз да ми части, когато тя го мина. Бе, нека последното ниво и част 3. What is that? Support the only one in the town. Сега трябва да скочим вътре на вид. Айде сега това видео да приключи тук. Виждаме, хора. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и цъкнете палец нагоре. Коментирайте дали това видео ви е харесал. А от мен, чао!